И здравейте, хора! Днеска ще играем... Не, днеска няма да играем. Днеска имам други планове. Ще геогесваме всякакви... Ще геогесваме град Смолян. Ще ви покажа, например, къде е театъра, къде е някои ресторанти, някои така бизнеси и такива работи. Хотели даже искам да ви покажа. Например, сега ще ви покажа. Тук има едно училище, наречено 6-то. Аз живея малко по-нагоре от него. Ето слагам Стридою. Ето, това е между другото най-известното място на Смолян. Там е пощата на Смолян, на град Смолян. Сега ще ви покажа. Ето. Пощата на град Смолян. Това също е много известно място на град Смолян. Това е там Кипарис, хотел Кипарис. Да. Така. Сега ще ви покажа друго училище, което се намира на стария център. Мисля, че не съм го геогесвала, мисля, че някъде е така улица Милска. Така, къде е стария център? Его тук. Само ще геогесна едно място, за да знам къде е. Така, това къде е? Това е дето бижолента. Сега ще ви покажа училището, само трябва малко да го превъртя. Е така. По този начин. Хоп, хоп, хоп. Ето така. И ето го самото училище. Ето го тук. Сега ще ви покажа община Смолян. Община Смолян се намира, даже това е планетариума. Кръжницът Смолян. Така. Сега това е планетариум. Тук е Кипариса. Това е църквата. Това е новия център. Да, това е новия център. Мисля, че сега ще ги обясним. Да, това е новия център. А ние търсиме, ето, община Смолян. Ето вътре как изглежда, а отвънка сега ще ви покажа. Отвънка ето как изглежда. Сега ще ви покажа пазар в Устово, квартал Устово. Стадион Септември, така. Само ще трябва тук да... Ще загрузиш. Само трябва тук да геогесна. Това всичкото ми е в главата, аз ще го представям. А това къде? Това сигурно там пътя за Пловдив. Да. Ето го кръговото. Така. Ето го пазар. Сега ще ги обясня. Не, това не е пазара. Опа. Така. Сега тук ще геогеснем. Така малко по-напред трябва. Малко по-така напред. Хопа. И тук спирката, сега ще ви покажа къде е спирката.
Това е нещо като, да, това е един хотел чаршията се нарича. Ето по този път нататъка е в Усто Лахо. Ето тук си има парка. Тук си има парк. Ето я и самата спирка, а това е самия пазар нататък. А сега какво ще да ви покажа? Стария център, да. Стария център. Само да видя това къде е. Това е там, дето училището, дето го видяхте. Не, ще ви покажа по-горе болницата в град Смолян. И сега ще ви я покажа, само да видя нещо. Това е Усто. Устово е този квартал, дето видяхте, Райково. Между другото, не забравяйте да ме последвате в Инстаграм. Моля ви се, защото там също качвам доста добър, контент, който ги няма в YouTube. Стар център Смолян. Китайския магазин. Тук даже имаме китайския магазин. Това е Торти Нико, да. Тук продават много хубави торти. Планетариум Смолян. Сега ще ви покажа и самата болница. И сега, мисля, че е някъде тук. Това е Додото. Не, тук. Сега ще ви покажа болницата. Така. Ето е болницата. Ето тази сграда, голямата. Това е болница, град Смолян. Това е нещо като пазарче, да, като мини пазарче. Тук продават... Къде? Тук продават фурнети, да. Сега, какво още да ви покажа? Хотел Мони, да, доста известен хотел. Хотел Мони сега ще ви покажа. Ето, Хотел Мони. Ето така изглежда. Доста хубав е хотел. Сега ще ви покажа друг хотел. Хотел Кипарис. Ето го тук. Сега ще ви го покажа. Ето го. Но, това беше всичко от мен, скъпи приятели. Ако искате още такива видеа, харесайте това видео, коментирайте и го изгледайте до края. Чао!